Уважаеми зрители, добър вечер! Аз съм водещия Младен Кирилов, а вие вече сте 184-то издание на единственото по рода си в цяла Северо-Западна България специализирано спортно предаване Рава Спорт. Нещо ни предаване, уважаеми зрители, е посветено на Цар Футбол. Цар Футбол при професионалистите. Става на въпрос за западната Б-професионална футболна група, в която от региона играят любимия ни Чавдар Бялослатина и новака, разбира се, Бдин от крайдунавския град Видин. В момента на вашите екрани наблюдавате видеокартина от поредния злощастен домакински матч на Чавдар Бялослатина. Двубой от 8-я кръг на западната Б-професионална футболна група игран миналата събота на стадиона в Бяла Слатина. Възпитаниците на Деян Божилов и неговия екип Анатоли Тонов Тоци, Светлин Савчев Етката този път за пореден разочароваха своите най-верни привърженици и, разбира се, треньорския щаб. Защо ли? Защото само за две седмици по-миналата събота в седмия кръг като домакини те загубиха от Чавдар Етрополес 0-1, а ето че веднага и в осмия кръг по програма на Бергер те пак са за втори път пореден домакини и отново пълно фиаско. Този път новакът в групата от Видин Дин наказа жестоко самонадеяните футболисти от Чавдар и ги победи с 3-1. Жалко, много жалко. А иначе през първото по време на почивката динци водеха срещу домакините от Чавдар с 2-0. Естествено, гола за домакините, почетното попадение, реализира капитана Василев, но това не бе достатъчно, за да изтрие срама. Накъде отива нашия Чавдар Бялослатина? Поне за сега, доколкото разбрах, иначе при футболистите бъркат джоба, няма финикийски знаци, корема им кърка, което означава, че е празен и тогава губят самочувствие и нямат желание за игра. Да, но това не важи за футболистите на Чавдар. Защо ли? Защото те са получили онова, което има да вземат до стотинка, пълни са им стомасите, но явно нещо не върви в машината и треньорския щаб също е в невидение какво става с техните възпитаници. В три мача, като се почна от шестия в Малеш, когато изпуснаха селския тим, завършиха реми, след това загубата от Чавдар Етрополе от дома, сега миналата събота нова загуба и от Дин Видин с 1-3. Явно нещо не върви. Иначе как да си обясниме 1000-процентовите пропуски на младата футболна надежда в Чавдар Милен Тонев, който поне на три пъти пропусна и се извинявам, че гола не е на капитана Василев, а на Милен Тонев, но кел файда, както казват хората, сред дъжд качулка. Сбърках с реализатора на единственото поведение за Чавдар поради мисълта, че именно водеща фигура с капитанската лента е Василев, а той би следвало да поведе бащина дружина, ако трябва да се играе на върха на възможностите, но едно е ясно. Час по-скоро Чавдар трябва да излезне от тази дупка футболна, в която е попаднал целият тим.
Защо ли? Защото разбрах и че вече, както се твърди, на малки стаички, болнични легла, не знам си какво, къде са били настанени, оказа се, че всички футболисти от Чавдар са устроени и с уютни за тях квартири, така че финансово изчистени нещата, квартири осигурени. Еми, господа футболисти, какво искате повече? Да ви доведем и по едно гадже, което да ви разтрива вечер, да ви прави масажи, за да може да не сте схванати и ви предстои гостуване в курортното градче Банско. А там не ви очаква нищо друго, освен футболен акт. А вие трябва да докажете, че сте мъжки момчета и да се отблагодарите на тези, които ви оправиха квартирите, оправиха ви и финансовите задължения. И разбира се, най-вече сте задължени на този, който ви гласува доверие, да започнете като титуляри и като резерви 3 в всеки отделен матч в лицето на младия амбициозен наставник Дилян Божилов. А също и не ви ли е неудобно, че негова десна ръка е също футболист, играл и в Гранда Левски, Белослатински Зет, уважаван от всички ни, Анатолий Тонов Тоци и най-вече от този, който до вчера делеше късчето хляб и стотинките с вас, Светлин Савчев Едката, който пък в свободното си време облича екипа на трето дивизионния Дунав 9-8 Салановци и макар че Вачко Маринов го пуска като резерва, той все още е на ти с топката. Така че взимете инициативата в ваши ръце и напанете се яко на 1000% и ни зарадвайте последващата събота, защото, уважаеми зрители на Рава Спорт, има прекъсване в първенството. Аз не мога да разбера защо двете Б групи трябва да почиват. В А група е нормално. Предстои контрола под ръководството на новия наставник на националния отбор на Република България, Мишо Мадански, с Украина. А след това и последния матч в нашата група за европейското, без значение, но поне за престиж под ръководството на най-новия старши треньор на националите, Мишо Мадански срещу Уелс. Да, отборите от А група, кои имат представители в национален отбор, кои не, но се нарушава ритъма на първенството в А група и затова е нормално да има прекъсване. Но в ВТБ нито един футболист не влиза в сметките на Мишо Мадански от двете източна и западна Б група, така че би било редно, уважаеми зрители, още тази събота, 8 октомври от 16 часа, да се играе двубойто от следващия девети кръг, който е последен от десенния дял и ще продължи с пролетния дял, тъй като отборите са по 10 и знаете, че играят на 3 етапа. Това е положението, не знам кой как мисли в щаба на президента Бой Михайлов, но миналия път, когато беше прекъсването в програмата, беше заложено прекъсване, но се намериха хора трезвомислещи и кръга си се игра по време на почивката в А и разбира се, така и трябва да бъде. Така че да се надяваме, за сега поне има прекъсване, но дано пак хората на Бой Михайлов от спортно-техническата решат, че е безсмислено да се отлагат мачове на двете Б групи и да си се изиграят, за да може и от пролетния дял мачовете, които ще се изиграят, нямам представа, за сега няма яснота от 9 кръга пролетни, колко се изиграят сега октомври, ноември, за да може да се използва хубавото време. А иначе, уважаеми зрители, ето и всички резултати от изиграните миналата събота двубой, 8 кръг, западна Б
професионална футболна група. Септември, Симитли, Спортист Фоге, 0-0. Академик София, сливнишки герой, Сливница, изненадваща загуба на студентите на Сред София, 1-2. Селският тим Малеш Микрево, Банско, Радост, Приселените, 2-0. Чавдар Бяла Слатина, за съжаление, срещу Бдин, загуба 1-3. За сега, уважаеми зрители, Чавдар Етрополет в обоя срещу Пирин Гоце Делчев е отложен. Ето и временното класиране след изиграните двубой Западна Б професионална футболна група, 8-ми кръг миналата събота. Нов временен водач Бдин Видин. Леко на леко върват видинчани, макар и без лодки да гребат тихи бял Дунава край Видин. Те са първи с 15 точки вече. По-добра гола разлика и изместиха шоколадите от Спортист Фоге, които имат също актив от 15 точки. Трети Пирин Гоце Делчев с 12 точки. Къде се намират отборите от нашия регион, сиреч става на въпрос за нашия Чавдар Бяла Слатина. Шести Чавдар Бяла Слатина, 10 точки и 9-7 гола разлика. На предпоследното девето е Сливнишки герой с 6 точки и, разбира се, на последното десето селския тим Малеш Микрево само с 5 точки. Какво предвижда следващия кръг? Девети, разбира се, тук поне е дадено с прекъсване и то на 15 октомври от 16 часа. Дали това ще е така или не, но все пак, дали ще е тази събота или неделя, или следващата неделя, то поне да знаете какво очакваме в следващия девети кръг Западна Б професионална футболна група като двубой. Кой срещу кого? Дим Видин, Чавдар Етрополе, Банско, Чавдар Бяла Слатина, Сливнешки герой, селският тим Малеш Микрево, Спортист Фоге, Академик София, Пирин Гоце Делчев, Септември, Симитли. Като казах кой срещу кого, се сетих и че пропуснах, уважаеми зрители, след като зададох риторичния въпрос на къде върви нашия Чавдар Бяла Слатина, дали не копира комшиите от областния град Враца, новака в майсторската ни апрофесионална футболна група Ботев Враца, на къде върви? Ами това си е техен проблем, върви към западната Б група. Само загуби и, разбира се, голямо разочарование. А Чавдар Бяла Слатина трябва да запази мястото си в западната Б професионална футболна група и да ни върне в близките години, когато един срещу друг играеха тук и във Враца. Чавдар Бяла Слатина, Ботев Враца, Ботев Враца, Чавдар Бяла Слатина. Е, по-друго си е. А сега, уважаеми зрители, на вашите екрани сме с видеокартина от играние миналата неделя на градския стадион в Червен бряг. Двубой, разбира се, от седмия кръг за първенството при аматьорите на Северозападна В аматьорска футболна група между местния Червен бряг и гостуващия Локо Дряново. Около 300-350 най-верни привърженици на домакините от Червен бряг бяха заели месла на трибуните, за да наблюдават своите любимци и да ги окуражават. Възпитаниците обаче на Илиян Здравков вложиха всичко от себе си, но само през първите 45 минути да покажат, че без желание, че без амбиция, воля да играеш на върха на възможностите, просто няма как да запишеш втора
победа от началото на шампионата в тази група. След победата преди два кръга от дома, първи три точки, първа радост с 2-1 над Торпедо 2-4 Борован. Наистина, все пак фортуна се усмихна на домакините. В 30-та минута ръководили е безупречно този двубой врачански млад и талантлив рефер Симеон Къчовски внук, разбира се, отсъди за нарушение в наказателното поле от страна на вратаря на гостите Тодоров, отсъди най-тежкото наказание, наказателен удар дуспа и го декорира с жълт картон. Зад топката от бялата точка, уважаеми зрители, застана капитана на домакините Георги Петков Фокера. Футболист с дългогодишен футболен опит и стаж в професионалния футбол, играл и в Чавдар Бяла Слатина, добре ни познат, реши технично да преодолее вратаря на гостите Дългуча Тодоров, но той с котешка гавина изби топката, пратена му от Фокера в долния ляв ъгъл на неговата врата, но точно тогава Иван Хинов на скорост връхлетя в наказателното поле и силен шут едва не скъса мрежата за 1-0. Можеше до края на първите 45 минути, това се случи в 31-та минута, а можеше, уважаеми зрители, резултата да стане на почивката и 2-0, но за съжаление пропуск направи Петю Петров, който не успя да порази вратата на гостите. След почивката двата отбора си размениха ролите. Първото полувреме бе изцяло на домакините от Червен брег и закономерно те водеха в резултата, но след почивката нещата коренно се промениха и пълен господар на терена стана този на гостите от Дряново, които провеждаха много бързи и опасни контратаки, в които чието основа бе Емил Георгиев, капитана на гостите, който между другото е миналогодишния голмайстор на същата северозападна ве аматьорска футболна група. При 1-0 нови два непростими пропуска от страна на Петю Петров. И тогава наистина проработи българската поговорка в областта на цар футбол. Като не вкараш, ще ти вкарат. Така се стигна, уважаеми зрители, и до изравнителния гол на гостите от Дряново. Много жалко, че футболистите проиграха истинската си възможност и Мартин Банов от гостите, уважаеми зрители, в 72-та минута с плътен удар по диагонала прати неспасяемо топката на отличния в този матч голкипър на домакините Веселин Ганчев за 1-1. Направи лошо впечатление арогантното държане на по-голяма част от футболистите на гостуващия Локо Дряново в репликирането на младия врачански арбитър Симеон Къчовски внук. Най-активни бяха Здравко Тодоров, вратаря на гостите, и най-вече един висок защитник в лицето на Милен Панчев, и кой ли още не. Не им прави чест, а представете си, ако този матч бе завързан на стадиона в Дряново, какво ли щеш да стане? Не искам да коментирам какво се случва на стадиона в Дряново, защото близкото минало и аз съм го изпитал като арбитър на този отбор, но по това време играеш в бе-професионална футболна група. Да умислят тези, които администрират първенството в тази група, зоналната футболна централа в Велико Търново. Но интересно е, уважаеми зрители, че в след последния съдийски сигнал бабаите от отбора на гостите
явно Милен Панчев бе забравил, че макар и след последния съдийски сигнал, докато си все още на терена, попадаш под ударите, имам в предвид, на главния арбитър, в случая Симеон Кърчевски внук, и няма да остане твоето деяние безнаказано. Така се и случи. Отново явно приветства на майка или не знам си на какво, не му прави чест на Панчев, главният арбитър, който веднага му вдигна втори жълт картон, иначе той имаше жълт картон по време на 90-те минути, и веднага червен. Кял файда, матчът бе завършил, Панчев си бъде наказан, но жалкото за домакините, не заслужаваха ремито, а заслужаваха победата, но те сами са си виновни. И пак казвам, като не вкараш изгодните си положения, ще ти вкарат. Така и стана. Един на един Червен бряг Локомотив Дряново. Как, уважаеми зрители, се представиха и останалите отбори от Врачанска област? Имам предвид Торпедо 2 и 4 Борован под ръководство на новия си наставник, футболната легенда на някогашния Славен Ботев, бронзовия медалист 70-71 Валери Цветанов. Валери Цветанов показа и доказа, че наистина си разбира много добре треньорската професия, макар и на аматьорски тим като Торпедо 24 Борован. Естествено, насред Белоградчик, под града, под белоградчиските прословути скали, Торпедо 24 Борован турпилира 6 торпеда, прати във вратата на домакините, направо шестица с гарнитура. 6 торпеда и накрая 6 на 1 за Торпедо 24 Борован. Също 6 торпеда в предния кръг беха пратени пък в вратата на стадиона, крикетния стадион в Борован, във вратата на Трявна. А тази неделя е Врачанското областно дерби. Следващия кръг, уважаеми зрители, 8-ми, срещу изпадналия от западната бе професионална футболна група Ботев Криводол. Да умисли Иван Ценов Белия, старши треньора на Ботев Криводол, защото нови 6 торпеда разбрах, че са заредили в бойния си кораб отбора на Торпедо 24 Борован. Иначе Ботев Криводол се наложи много трудно на кокетния стадион Железничарския град Мездра срещу Локо Горна с 1-0. Ботев Козлодуй, който вече е без старши треньора си Предрак Пажин след загубата в Мездра. Пажин подаде оставка. Там нещата върват съвсем друга насока. Не отбора е виновен, но това си проблеми на козлодуйския футбол. Разгорми си Томир Никопол на собствен терен с 10-0. Локомотив Мездра много трудно се наложи като гост на аутсайдера Левски 2007 Левски с 2-1 и продължава да е без загуба. Също без загуба продължава напред и временният водач Спартак 19-19 Плевен. Ето и всички резултати от изиграните двубой миналата неделя, 7-ми кръг. Ботев Козлодуй, Ситомир Никопол 10-0. Разбира се, Червен бряг Локомотив Дряново 1-1. Спартак Плевен 19-19, Гигант Белене 3-0. Левски, Гара Левски 2007, Локомотив Мездра 1-2. Академик Свищов, Ян Трагаврово 3-0. Трявна Дунав 9-8, Селановци
един на един. Балкан Белградчик Торпедо 2-4 Борван 1 на 6. Ботев Криводол Локомотив Горна Оряховица 1 на 0. Между другото, уважаеми зрители, знаете, че миналата седмица неделя не се игра, по-миналата от седмия кръг не се игра, двобоя бе отложен между Ситомир и Академик Свищов. Това комшийско дерби бе играно в сряда миналата седмица и завърши при резултат 1-0 за студентите от Академик Свищов. Във временното класиране продължава начало без загуба от 7 възможни 7 победи, 21 точка, по-добра голова разлика, 27-2, Спартак 19-19 Плевен. Втори също с пълен актив от 21 точки, голова разлика 22-4, Локомотив Междара. Трети е Ботев Козлодуй с 16 точки. Четвърти вече е Торпедо 2-4 Борван, поздравления за Валери Цитанов и компания от Торпедо 2-4 Борван, на точка за третия Козлодуй с 15. Ботев Криводол вече е 6-ти с 12 точки. Седми е Дунав Селановци с 11 точки. На последните две места Червен бряг, нашите приятели, са на 14-то място. Уважаеми зрители, те имат в актива си, разбира се, победата над Торпедо Борован 3 точки и вчера реми една, общо им станаха 4 точки. А разбира се, как стоят нещата с Ситомир Никопол 0 точки и 16-тия последен е Левски 2007 гара Левски с 0 точки. Това е положението, уважаеми зрители, и при аматьорите Северозападна В аматьорска футболна група. Какво предстои тази неделя, 9 октомври от 16 часа, 9 кръг в групата? Кой срещу кого? 8 кръг Северозападна В аматьорска футболна група, уважаеми зрители, тази неделя, 9 октомври от 16 часа. Един срещу друг ще спорят отборите на Янтра 19-19 Габрово, Гигант Белене, Локомотив Горна, Спартак 19-19 Плевен, Торпедо 2-4 Борован, Ботев Криводол, Врачанското областно дерби, екипа на Рава Спорт към телевизия Ета Рава ще бъде на мястото на събитието и ще можете отново да наблюдавате директното ни предаване от кокетния стадион в село Борован. Дунав 9-8 Селановци, Балкан Белградчик, Локомотив Дряново приема Трявна, Локо Мездра срещу нашия Червен бряг, Ситомир Никопол Левски 2007 аутсайдера от гара Левски, Академик Свищов Ботев Козлодуй. Това предвижда 8 кръг, уважаеми зрители, от първенството на Северозападна В аматьорска футболна група. Толкова и за аматьорите. Уважаеми зрители, това бе всичко в днешното ни 184-то издание на единственото по рода си в цяла Северозападна България специализирано спортно предаване Рава Спорт. Нашия колектив ви пожелава приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на любимата си телевизия Ета Рава.